Аз съм Елена. Самотна майка. Не по кръв, а по избор. 10 години чаках. Години, в които гледах как мечтата ми преминава покрай мен, в колички, усмивки, чужди ръце. Плачех. Молех се. Пак чаках. Докато Бог не откликна на молитвата ми, и тогава Той ми го довери. Моето момче. Моят живот. Не го родих под сърцето си, но го нося в сърцето си. Всеки ден. Ние не сме богати. Живеем скромно, с вяра и обич. Но когато ме погледне и каже: „Обичам те, мамо“, знам, че всичко си струва. Той не е плод на плътта ми, а на вярата ми. Ако вярваш, че семейството не винаги идва по очаквания път, остави едно. Или напиши „Амин“. Нека тази надежда стигне до всяка душа, която чака своето чудо.